сметки. Аз като първо трябва да се наспя добре и да позволя на мозъкът ми да осмисли абсолютно всичко, което се е случило в последните 2 дни, но естествено резултатът е фантастичен, но аз съм истински щастлива заради това, че успяхме на сцената да се почувстваме свободни, уверени, стабилни, да се насладим на момента. Всеки път, когато излизахме на сцената, излизах си казах, Господи, благодаря ти, че изобщо ми даваш този шанс да бъда тук, защото просто може би ще един път на милион. В тази ситуация аз все още не съм проронила една сълза за победата си, защото съм няма време да се отпусна до такава степен и да осъзная какво се е случило и че и в момента, в който спечелихме, изобщо не осъзнах, че спечелвам също. Очакваш ли да спечелиш? Нямах никакви очаквания. Защото изобщо хората трябва да се отърват от повечето очаквания, които имат за каквото и да било, защото те всъщност пречат на нещата да се случват и на потенциала да се разгръща. И аз нямах никакви очаквания за тях изключително. Чувствах се много спокойна и благодарна за замена, както и на нас може да се разчита, че ние трябва да свършим работата, която е на сцена. И те ни осигуриха този комфорт, всеки един човек да знае абсолютно за какво е там и за какво се бори. Имах и още един вокален педагог в Гърция, който се казва Виктория и тя също е страхотна и идва на неговата награда. Защото той ме бутна да участвам в Евровизия. Ако не беше, той нямаше да участвам в Евровизия. Че много го обичам. Той знае какво искам да му кажа.